И здравейте на всички хора, аз съм Дадино 11. Днеска ще убием третия динозавър. И да спомена, че лъкът ни е на макс. И един-два опита и след 3 минути ще имаме четвърти. Чакайте, ще изгледам едно клипче, да имаме повече опити. Защото от първия път може и да не стане. Така. Исках да ви спомена в миналия епизод, но нямах време. Ако искате, напишете в коментарите някаква забавна игра да правя клипчета на нея. Каквато и само да е по-хубава. Че тая стиклар я превъртех и я изтрих. На нея имам един епизод. Така, ето го. Малко е грозничък, ама мога ли да се мръдна някъде? Да се скрия малко. Ох, малко ме така шубе, ама знам, че не е хит чистина, ама мамка му. Уби ме. Свалихме му по-малко и половината кръв. Ще се позабавиме малко. В момента имам 273 000 и с тези 126 сигурно ще ми даде да си купа някакво друго оръжие, което би трябвало да ми трябва за следващите. Не, че би трябвало, трябва. Така. Май увеличихме силата на куршума, ама не съм сигурен. Оцелихме го повече пъти от предишния път. Убихме го. Така 82 000. И ми даде лък за 29. 126. Отключихме го. Сега друго оръжие трябва да купим. Имаме 399 000. Дайте ще изиграем една игра тук. Да станат 400. Един такъв. Не два. Оле майко. В принцип един такъв умира от 3 куршума. 3 стрели да се каже. Мамкам. Не стана нищо. Четиристотин и една хиляди.
Сега 100% ми дава да купа някаква помпа. Да, както се очакваше. С 4 кушума. Yes. Ето, купихме я и сега какво? Имаме 162 000 да апгрейднем нещо. Четиридесет и 6 000. 46, 22. Yes. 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 Ще трябва да изиграем една игра. 2. Така. 2 такива. Добре, те са лесни. Охо, тази помпа била силна, бе. Така. Шест минути, аз ще гледам на клипче. Окей. Не може да вземем. Така. Тук. Два такива. Убихме го. Четири минути. Мисля да спра на пауза, докато се зареди 4-минутното такова. И до после. И така, хора, ето ни отново. След 20 секунди ще ни се презареди една енергията. Сега да видим оръжия. Какви оръжия имаме? Всичките общо какви са. Ето го. Това ни е първата. Това ни е втората. Тоя пушка ли, снайпер ли, какво е? Се пребах много, ама наистина много лошо, защото го купих, като свърших нивото.
Но какво да се прави? Но това ни е последния, най-новия. Така, презаради ни се това. Отиваме да се биеме. Сигурно няма да мога да го убия. Убихме го. Но за малко да ни удари с глава. Киво. Айде да зареждай. Извинете, ама почва да цепи самата игра, защото от много сваляне на карти ще почва да цепи. Така, дайте да изиграем една игра тук. Не можем. Добре, ще апгрейдна само едно такова. И добре хора, мисля това да е от мен. Не забравяйте да се абонирате нагоре. И напишете в коментарите какви игри искате да играя. И до другия път.